Здравейте, приятели! Просто искам да ви споделя нещо, което чета в момента от Библията. Моля се върху него и вярвам, че ще ви благослови. Помните Йоан 4 глава, жената при кладенеца. Тя казва на Исус: виждам, че ти си пророк, защото той каза колко мъже имала. И му задава следния въпрос: нашите бащи се покланяха на тази планина. Вие казвате, че в Йерусалим е мястото, където човек трябва да се покланя. Виж колко хубаво е това. Думата мястото. Място на поклонение. Кое е мястото на поклонение? Дали на тази планина, дали на онази планина, дали в Йерусалим, дали трябва да ходим в Израел да се покланяме, дали трябва да ходим в река Йордан да взимаме водно кръщение и да ходим да се покланяме. Дали като отиде човек в Йерусалим ще стане по-духовен и ако не отиде няма да е толкова духовен. Къде е мястото за поклонение? Исус ѝ отговори: жено, вярвай ми, че идва час и сега е вече. Значи още тогава е бил часа. Живеем в това време. Когато нито на тази планина, нито в Йерусалим ще се покланяте на Отца. Нито тука, нито там, нито там, нито там. Никъде. Има само едно място на поклонение. И той го казва. Вие се покланяте на това, което не знаете. Ние се покланяме на това, което знаем, защото спасението е от юдеите. Как? Исус е юдеин. В 23 стих. Идва час и сега е, когато истинските поклонници, нека кажем думата истинските поклонници, значи има и неистински поклонници, има фалшиви поклонници, има истински поклонници. Истинските поклонници ще се покланят на Отец в дух и в истина. В дух и в истина. Защото Отец търси такива да му се покланят. Отец търси поклонници. Искаме да се покланяме. Той търси поклонници. Но специален тип, специален вид поклонници. 24 стих. Бог е дух. Бог е дух. Той не е плът, а е дух. И тези, които му се покланят, трябва да му се покланят в дух. Бог е дух. И поклонението трябва да бъде в дух. Бог е дух. Ако се покланяш по плът, тая планина, оная планина, Йерусалим, трябва да се покланяш на кое място? Кое е мястото на поклонението? Мястото на поклонението е духът. Трябва да се научим да се покланяме в духа. Това е единственото място на поклонение. Може да е тук, може да е там, може да е насякъде. Въпросът е да си в духа. Ето в такова време живеем. Поклонението трябва да бъде в дух и в истина. Божието Слово е истина. В духът и в Словото. Бог е дух. Човекът също. Дух, душа и тяло. Но основното е духът. Трябва да се покланяме с духът си. Да се покланяме на Бог, който е дух. И трябва да се покланяме чрез Светия Дух. Всичко свързано с Бога е дух. Така че на тази ли планина да ходим, на онази ли да ходим, на това ли място, на онова ли място, на всяко място може да бъде, ако е в духа. Истинското, правилното място на поклонение е духът. Ако не е в духът, значи е в плътта.
поклонение по плът, Бог не търси такива поклонници и не ги нарича истински. Истинските поклонници се покланят в дух. Тези, които не са истински поклонници, се покланят по плът. На това място, на това място. Обаче поклонението не върши работа. Онова, което е истинско поклонение, е в духа. Бог е дух и тези, които му се покланят, в дух и истина, трябва да му се покланят. Вярвам, че това е било за благословение.